Здравейте, хора! В този епизод не виждате на Survival Games. От този нямам клипове на този сервер, но по принцип много добър паркур, бе. Вижте се. Чакай тук. Хоп. Нещо, айде. И в днешния клип, що не сте видели, в днешния клип ще енчантваме и ще оцеляваме, както го правим от седмици. Така, нерушимост, отблъскване, острота. Нерушимост, отблъскване. Как ще го отблъсне? Айде, ще го отблъскване. Така. Така. Защита от стрелба, защита от взривове. Защита. Напоследък има много клипари, но пък от стрелба също. Ще бъде от стрелба, защото напоследък много ме стрелят. Добре, чакайте малко. Нямам 3 часа. Защита от стрелба, Така ще влезе тук бърдичка. Острота, полазяване, острота, айде по-на острота, не го знам. Като си правим каската, добре. Защита от взривове, влечение към водата. Влечение към вода. Продължим, добре. Да започнем на това. Всичко. Ефикасност. Ефикасност. Добре. Ендър чест е от там от тия. Убиваме го. Знаете, всичко е правилно с труд, нищо не е хакер и нещо такова. Така. Чакай малко. Постана. Стана го преди. Айде. Там тръгваме. Този клип може би стане много дълъг. И просто се надявам да ви е харесал. Това е един от първите ми клипове. Имаме доста дълъг път. Но за жалост не мога да скипна. Не искам да скипвам това видео. И това е. Чакайте да го обиколим. Опа. Какво направих? Мога да карам лодка, ще се пребием някъде. Съм учен да карам лодка професионално. И май стигнахме? Да. То нека стигнем. Моя. Камече вадиме. Вижте едно нещо. Откъде? Сега само нещо. Така нещо да покажа. Надявам се клипа ще бъде. Не знам дали го казах.
Клипа ще бъде кратък. Както виждате, потушите са здрави като бик. Само че места казаха, че от падане нищо не им става там. Те бяха, че не може една крава да убие. Какъв скъпен съм си избрал. Нищо не мога нищо да направя. Брадвата ми може би е по-силна. Вие пълно с брадвата. Чупи като. Айде ще избораме с мечичка. Сами. Камила, мана ми. Много се мъчкам животните. Привичане към врага. Извах си много тъп меч. Може да умахна това. И сега тук се построя къщата. Нека започнем с строежа на къща. Добре. Както виждате, сега си стоим нич. Ето ги така. Това и това. Тук слагаме лопатата. Ефикасност. Слагаме вместо на тази тя. Това е нещо лесно чупаемо. Сега ще ми трябва лопата. Така. Знаете, токът може да спре изведнъж. Предупреждавам ви, не се сърдете просто. Защото има... Трудно се строи. Така. Какво направи, бе? Много съм смотан. Така. Какво е? Я да мъж, виж каква нахалничка. Така. Абе, не дей така. Тук така. Не бе! Ще ми се чува радвата и докато си такива. Хоп. Не ми се получи. По принцип целта беше... Така, целта беше всички... Айде вземи го. Всички такива блокчета. Какво направи? Добре, сега започвам ще вървят. Той ще бъде на обрат. Така. Ай, какво почнах с ницата, бе? Ще вървят се дойде. Хора, ако искате, превъртете видеото с няколко минути напред. Ако не искате да видите. С маничко де. С около 5 минути, не, аз по 5. С около 2 минути някъде го превъртете напред. Ако не искате да видите тези уръци, не ви препоръчвам да не го правите. Така.
Така. Ти, ако искате да построя, вижте как построя къща. Ако искате, не ви казвам да не го правите. Даже ще ми е хубаво да видите как стои къща обаче. Така, тук. Така, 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 така. Писането бъркате. Така. Така, почти съм готов. Хоп, хоп, хоп. Вече не мога. Изморих се. А и къщата ми не е особено хубава. Така както си я гледам. Така ще осветим малко. Стана пълна тъмница. Хопа. Хоп. Хоп. Патка. Сега ще сменим. Така, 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 така. Сменяме. Какво направих? Сменяме. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Дървото много не ми стигна. Си мислех, че ще остане. То остана, но мъничко все пак бяха 3 стака. 3 стака си едно. Знаете, това са много цечени дървета. За да знаете, за да направя тази къща ми отне хиляди такова на дървета. И то безбратно. Това го правих в няколко нощи. Не в играта, а почти по цял ден не играх. Всъщност не съм играл много, но по 2 часа играх на ден. И това успя да направя. Тия неща, всичкото виждате на ръка съм се мъчил, всичко на ръка съм го правя. Намерих диаманти в една пещера, където намерих и това. И други неща. Ходих до портали, правих от лавата там. И също сложим легото. Да преспим така. Него сложих тук. Така е това често. Така. Ай, какво правя? Затова ще направим сред като преспим. Значи горе ще да направя така. Чеки, аз пък нямам книги. Книги нямам. Книжки нямам. Без книги какво мога да направя? Окей. Абе, забравих си направя врата. Ще късам, забравих си направя врата. Жест такъв човек. Забравих си направя вратата.